Здравейте! Както много от вас знаят, по принцип не обичам да се появявам в видеа. Предпочитам да пиша за книги и по-малко да говоря, но днес реших, че е вече време да запиша обещаното още в началото на тази година второ видео, в което да ви разкажа малко повече за книгите, които имах удоволствието да редактирам през тази година и които излязоха от печат. Така че останете, за да видите какво ме впечатли тази година, както като читател, така и като редактор. Надут клиган, отвърнах. Не оспорвам мислите ти. Смятам, че и ти си красива, но агресивна, което е доста отблъскващо, каза той, като че ли беше нормално да обсъждаме такива неща, докато летим високо в небето. Аз пък си мислех, че откакто те победих, не можеш да спреш да мислиш за мен. Подхвърлих, решено да не му остана длъжна. Така е, призна той, без да се колебае, което ме накара да замръзна от изненада. Пленена от сенките на Йоана Рангелова е първата книга, с която всъщност започна моята година като редактор. Признавам, за мен това беше едно голямо предизвикателство, тъй като досега не бях работила в жанра романтази. Не познавам образците на жанра, като Бурелтоникс и подобни на нея. И затова ми беше изключително трудно да преценя доколко Йоана се вписва в образците на жанра, както и да й дам съвети, кое става и кое не става в книгата й. Но мисля, че успяхме да напаснем нещата в процеса на работа и да се научим взаимно, тя мен на особеностите на жанра, аз не на някои други неща. И в крайна сметка се получи един добър резултат. Забавен, за любовта между принцеса Сава и, т.е. княгиня Сава, извинявайте, ще разберете защо е княгиня, и княз Расате. Ще се хареса на почитателите на жанра, както и на тези, които се интересуват от фолклор, особено от славянски фолклор. Така че това е една книга, която препоръчвам не само Бурелтоникс. А сега е време за една новина. В началото на тази година, заедно с моя колега и приятел Христо Банов, създадохме марката Flyme. И за наше огромно щастие вече има цели 2 книги, които излязоха от печат с нашето лого. Първата от тях е прекрасната стихосбирка, тази която, на Надежда Митева. Прекрасна поезия, красива, излизаща от душата и съответно докосваща душите. Така че препоръчвам на почитателите на поезията, които обичат романтиката, да обърнат внимание на тази прекрасна стихосбирка. Можете да я поръчате единствено и само в онлайн книжарница Flyme. Ще оставя линк някъде отдолу в коментар, за да може да разгледате и останалите продукти, които предлагаме. Летопис на човешкото бъдеще от Илиян Василев е втората книга с логото на Flyme, която излезе през тази година. Една книга, с която изключително много се гордея като редактор, тъй като с автора преминахме доста дълъг път преди тя да добие завършен вид. И бих казала, че се получи наистина страхотен резултат. Една малка като обем книжка, привидно само, защото гарантирам, че няма да можете да я прочетете за една вечер. И не защото автора не пише увлекателно, напротив, Илиян пише страхотно, но обхваща страшно дълбоки идеи, които изискват малко по-сериозен анализ, малко повече обмислене от страна на читателя, така че ако искате да прочетете нещо сериозно, което да заангажира вниманието и мисълта ви, то това е Летопис на човешкото бъдеще. Ами това успях да свърша през тази година. Не е много, но не е и малко. Надявам се да прочетете тези книги, ако вече не сте ги чели. Надявам се да ви харесат. Може би това са следващите ви любими автори. Аз лично нямам търпение за следващите техни книги.
А ако вие си търсите редактор, пишете ми. Тук виж, направя видео и за вас.